каним всички софиянци на 24 май от 11 часа за най-масовото изпяване на химна „Върви народе възродени“ по случай 130 годишната от написването му, както и от 50 години от поставянето на паметниката на св. Кирил Методий. Отново им е годишнина. Ще бъде изпълнен от хор, сборен на Софийските училища и, разбира се, надяваме се да има огромно количество хора, които заедно с нас за първи път ще изпълнят всичките куплети, защото това не е правено и това е част от празника ни. 10:30 ще започне, както винаги, шествието от площад Независимост, който ще стигне до тук, след което ще има церемония. Поканили сме един млад поет, Иван Лънджев, да произнесе националното слово като представител на младата българска интелигенция и след това от 12 часа вече до 4 всички училища ще представят пред Народния театър своите програми. Това е част от цялостната програма за 24 май. Сега ще може да видите част от изпълнението, което ще се случи тук на 24 май от 11 часа. Thank you.